Добър вечер! Доста ветровит беше днешния ден. В Русе на пориви скоростта на вятъра достигна 87 км в час. И утре ще остане ветровито, но температурите слабо ще се повишат. Ще се затопли на целия Балкански полуостров, както и на Централна Европа. Минималните температури в страната ще са от 5 до 10 градуса. През нощта ще продължи да духа умерен, в Дунавската равнина и Тракия до силен вятър. Утре след обяд облачността ще намалее до предимно слънчево време. В Дунавската равнина вятърът ще отслабне едва при вечер. Атмосферното налягане ще е близко до средното за месеца. Днес на връх Ботев и връх Мургаш скоростта на вятъра надмина 140 км в час и утре ще продължи да духа умерен и силен, а в Стара планина временно и бурен вятър. Ще е без валежи. Над по-голямата част от Балканския полуостров ще бъде предимно слънчево. Повече облаци ще има в североизточните райони. В Румъния ще превали дъжд. Над Пиренеите във Франция, Италия и Швейцария ще е предимно слънчево. На централноевропейските страни облачността ще е разкъсана, почти без валежи. На Скандинавския полуостров и над Европейска Русия ще вали сняг, а в Германия и Полша дъжд. Мощна буря остави без електричество хиляди домакинства в северозападна Полша. На места поривите на вятъра достигнаха 100 км в час. Основни пътища са непроходими заради повалени дървета. У нас във вторник и сряда ще бъде слънчево. Вятърът ще отслабне. През нощта срещу четвъртък ще се заоблачи и на отделни места е възможно слабо да превали. В четвъртък дневните температури ще са по-ниски. Ще има повече слънце. В петък и събота облачността ще е променлива, почти без валежи. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!